Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Казвам се Дора и ако за първи път попадате на моя канал, ще се радвам да се абонирате. Намирате ме в колата, което означава само едно, че тръгваме на някъде. Отиваме в един много готин хотел, казва се 103 Алпин. Намира се в Пъничище, което е близо до Сепарева баня. Нямам търпение да отидем. Тръгваме веднага натам! Колю и Теодора, пътуваме с тяхната кола и първата спирка ще е пицария Радо в Сепарева баня, тъй като вече е обедно време и сме гладни. Пицарията избра Колю по препоръка на негов колега, така че сега ще разберем дали неговия колега разбира от пици. Тази кола е супер висока за моите възможности. Здравей, Теди! Здравей. Гладна ли си? Да. И аз. Интересно ме какви ще тези пици. На Радо. Имаш ли добро предчувствие? Не. Яс! И тъй като при Радо нямаше места, сега отиваме в ресторант към хотел, който се казва Петте Елемента. Отново по препоръка на един от приятелите на Никола. На брат ти, добре, на брат ти. Тръгваме се от Сепарева баня, няма да слушаме повече на Никола брат му, тъй като ресторанта беше ужасен. Храната не стига, че беше скъпа, ами и не беше вкусна. Моето кашкавал на плоча беше студено и почти докоснато от плочата, докато Никола, който си поръча същото, неговото беше супер изгоряло. Теди си поръча някаква паржола, пилешка паржола с картофено пюре и картофеното пюре цялото на буци. Вътре се едно, не знам, някой сляп човек ги е бъркал тия картофи, а пък паржолата от едната страна изгоряла черна, с черна от скарта, която не е чистена от не знам кога, а от другата страна сурова, така че жалко, че нямаше места при Ради, тъй като там изглеждаше много добре, имаха пещ за пици, така че ще е много по-добре, ама какво да правим, така че утре може да го пробваме. Ще видим. Никола има най-готините парктроници, живи роботи. Ама погледнете каква голяма кола, как се кара. Ето, пристигнахме. Ето сега влизаме в стаята и ще ви я покажа. Започваме с банята, която изглежда по този начин. Много уютно, между другото вече усещам, че е топличко, дори пода е топъл. Така че няма да ми е студено въпреки многото сняг, който е отвън. Продължаваме към... Това ни е мини-бара, който ни казаха, че е комплимент от хотела. И това е стаята. Хубаво, огромно легло. Имаме си голям телевизор. Имаме си огледало и тераса. Сега ще ви покажа и гледката. Та-дам! Ние сме на първия етаж, а Колю и Теди са точно над нас. Отиваме на разходка по екопатека, като сме този път трима и отиваме първо до информационния център, където ще ни препоръчат коя екопатека да посетим. Много е добър за топки. Много добре се оформят. Аз нямам ръкавици. Ей, там се е скрил зад автобуса и чака да дължко. То това между остана като граната. Това се прекалено близко до войната. Не! О, добро беше това попадение.
след разходката е време да посетим и спа центъра, тъй като вече навън е тъмно. Ние се разхождахме около 2 часа и премръзнахме, но за сметка на това се насладихме на разходката. Беше много красиво с целия този сняг в планината. Прекарахме си много добре. Сега е време да се затоплим в спа центъра. Чакай да затворя! Ето малкия, бе! Ето малкия, бе! Малкия е тука, бе! Айде! Айде! Давай, това да се изпиш, какво става? След спа центъра не сме правили нищо, оправихме се и е вече време за вечеря. Това е моя аутфит. Чакам Теди да ме вземе. Момчетата вече са в ресторанта и най-вероятно вечерят, защото бяха много гладни. Ние също сме гладни и нямам търпение. Много ми е интересно каква храна ще предлага ресторанта. За очите се използвах този път палитра, която за първи път използвам. Тя ми беше подарък точно от Теди за рождения ми ден на Huda Beauty. Погледнете уникални златните сенки са с уникален пигмент. Впечатлена съм. Добър вечер, може ли да се присъединим? Не? Сядай. Мерси. Поръчахме си розята, която уж не е люто, обаче отгоре има люто. И в момента правим някакви много грозни изпълнения. Иначе розятката е много вкусна. Просто не сме по лютото. И аз направих същото с моето. Как се свиди да ми сипи малко повече от розятката? Гледай го как. Виж, Дора, колко ми сипа човек. Ама честно ли бе? Включихме с сиренето и си поръчахме пилешки. Тоест Теди си поръча пилешки гърди с пържени картофки, които аз опитах и са супер вкусни. Какво искаш да кажеш? Има още малко сирене. То е толкова солено, тагодно повече няма да ям сирене със сигурност. А ние си поръчахме боб с манатарки, който изглежда и ухае невероятно. Нямам търпение да го опитам. Както видяхте, снощи вечерта приключи с игра на думи долу в лобито. Спахме, днес ходихме на закуска, хапнахме си баница, пихме хубаво кафе и сега е време да освобождаваме хотела. Имам чувство, че снощи всичко, което ядох, беше сирене. Ядох някаква разядка с сирене, в салатата ми имаше сирене, допълнително си поръчах овче сирене, запечено с мед и орехи и днес се чувствам супер подута от всичката тази сол, която изядох вчера. Краката ми снощи бяха огромни, толкова много бяха оттекли и днес лицето си го чувствам подпухнало, така че днес със сигурност няма да ям сол, а ще пия много вода. Аз правих вече багажа, плановете за деня са сега да се разходим на екопътека и след това да пробваме да обядваме при Радо, да пробваме там пиците, които видяхме.
сега отиваме при Радо, като този път имаме резервация, така че съм сигурна, че ще има места за нас. Хайде! Вкъщи сме си. Приключи нашия хубав и кратък уикенд. Бяхме там само за една нощувка и това беше крайно недостатъчно, тъй като хотела беше просто прекрасен и изобщо не ни се тръгваше. Стаите бяха просторни, чисти, светли, топли и много удобни, с много удобни легла. Вечерта спахме добре. Храната на вечеря също беше добра, закуската днес беше богата. Самия хотел е мъничък, не е голям хотел, съответно и спа центъра беше мъничък, ресторанта също беше малък, но всичко беше много хубаво, спа центъра беше чист и тъй като хотела беше мъничък, нямаше и много гости, ние се движихме четиримата и общо взето навсякъде се бяхме само ние. На вечеря ресторанта беше пълен, но все пак има и други гости освен нас. Повечето хора според мен ходят там на ски. Ние не караме, поне за сега, така че само се насладихме на спа центъра. Закуската днес също беше много хубава. Имаше бъркани яйца, баница, мекици, сокове, кафе. Общо взето всичко, от което имате нужда. Палачинки, шоколад, стандартна закуска на блок маса. Нищо не ни е липсвало и качеството на продуктите беше много хубаво. И аз и тетка останахме доволни. Това означава, че наистина храната е била хубава. Както видяхте, днес след като освободихме хотела, се разходихме и обядвахме при Радо, където нещата ставаха бавно, но пък бяха вкусни. Пиците и двете, които си поръчахме, бяха хубави. Ризотото и талиателите също бяха вкусни. Единственият провал беше по-скоро тирамисото, чийто крем не беше стегнал и това малко не ни допадна. И общо взето така, доволни сме изцяло от престоя ни в този хотел. Жалко, че беше само за една нощувка. Със сигурност го препоръчвам. Отидете, със сигурност ще останете доволни. Прекрасен хотел, прекрасно обслужване. Нямам абсолютно никакви забележки. Това е всичко от мен и това видео. Надявам се да ви е било интересно. Ако е така, дайте по един палец нагоре, абонирайте се за канала ми и ще се видим следващия път. А до тогава пътувайте, мечтайте и откривайте. Чао!